Понеже доста време не съм правила такова видео, реших да направя апдейтната ми колекция от другерийни продукти за устни. Ще започна първо с Essence The Super Peptide Glossy Treatment. До това се води дюб на Rhode. Аз съм правила видео по темата. Според мен не е точно едно към едно дюб. Това е безцветната версия. Определено ме впечатли това, че не лепне, че има доста гъста, но приятна балсамена бътъри текстчър. Хидратира устните за 6, 7, 8 лева. Това е доста добър продукт. Animal Beauty и техният балсам за устни с кокос. Това ми е вторият балсам за устни на марката. Не лепне, хидратира, има отново лека глоси ефект. Страхотен аромат. Опаковката, както виждате, е супер готина и различна. Kif Lab Gourmet Cosmetics и техният балсам за устни. Не съм използвал този продукт толкова много, въпреки че го имам вече от година. Нещото, което наистина ме впечатли, освен опаковката, понеже е супер сладка, хидратира мигновено, доста бюджетен. Имат и различни аромати. Ятене, нелепне, Essence Meta Glow Color Changing Lipstick. Изглежда страхотно. Реално много добре изглежда върху устните, но допълнително сякаш ги изсушава. Продължаваме нататък с гланцовете за устни на Maybelline New York 005 Petal. Този гланц е малко като течно червило. Определено има формулата на гланц. Изглежда много красиво като нюанс, но определено ми е леко тъмничък този нюанс, защото изглежда много красиво и наситено. 009 Topaz. Този нюанс е доста отново хвален в TikTok. Реално по-бляскав. Animal Beauty в нюанс Mocha Magic. Доста тъмничък върху устните. Точно този нюанс не бих си го взела отново. Като цяло не е моето.